не го изключваш. 70 вата и час. 10 часа 70 вата, 20 на нощ, на цяла нощ. Ако искаш да го носиш, да видим, да купим един бързовар. Малко. А колко струва? Ако 10 лева ще си купя, ама ако 20 или 30. Аз Сергей каза, аз ще купя един чайник да правим, като ми се развика. Аз със себе си исках, разбираш. Сигурно е долу. На другия страна. Да, когато се трябва да забравя. Добре, татко. А? Кофе? А то Сергей има. Там мелем. Аз много давах и вика аз ям. Обаче защо в това кафе го няма, татко, в халите, в магазина? Защо го няма този кафе? Кои? Ето колко кафе го няма там. Трябва да има. Търсих, не можах. На времето бяха по 1 лев. Помниш? А сега ми много скъпо стана. Няма. Не само това. Хорошо, пап. Спокойно. Не знам где съм го правил, понеже багажа беше тук много. И аз почнах да нося долу, където той казва, че там ще бъде. Отивах да несе малко, после как отида някъде на работа. Защото някъде трябва да се сбърква, да трябва да се учи. Да казва да стои без работа, ще казва не. Пока се стави без да накажат да. Значи, долу някъде е в... Добре. Защото той има така голяма печка с 4 котлона и като го пусне, вътре там в него става много топло, като се свари и то много бавно. И после като много бавно се изстива този котлон и вътре става жега. А ти знаеш какво е у нас дядя Сергей. Капризный и начинает кричать. Ну хорошо, папа. Я просто отдохну сейчас тебя здесь чуть и оставлю тебя. Не знам, ако искаш да отидем да го потърсим. Да. Аз нямам друга работа.